Здравейте! Аз съм Гюлер Меджид, логопед и човек, който силно вярва във вълшебството на малките крачки. Днес ще ви разкажа за едно помагало, което много ме впечатли и аз активно използвам в практиката си. Това е четене с разбиране, системата на вълшебните въпроси. Защо ми харесва това помагало? Защото това не е просто такъв сборник с текстове. Тук всяка история е продължение на предишната, където любимите герои преживяват ново приключение с нов приятел. И това много увлича децата. Аз виждам как те се вълнуват да разберат какво ще се случи с героите, какво приключение им предстои. Отговарят на въпросите и даже почват да разказват и това става неусетно. Това е много ценно, защото без да ги карам да правят нещо, те с желание развиват уменията за четене с разбиране и мислене. Така че това помагало го препоръчвам на всеки един родител, който иска нещо повече от обикновеното четене за детето си. Прекрасен ден!